BMW 750 M Performance дизел. Това е автомобилът, който ще ви представя днес. Здравейте, приятели, и добре дошли в каналът на Балкан Кар Варна. Това е първото ни видео, като ще направим ревю на един много интересен автомобил. BMW 7 серия 750 M Performance. Това е един страхотен, семейен, ежедневен, луксозен автомобил. Колата разполага с доста екстри, чиято цел е съответно да улесни вашето ежедневно шофиране и да увеличи комфорта, докато се намирате в автомобила. Светъл кожен салон, както може да видите, изключително комфортно се усеща. Ето тук виждате как ни посреща дисплея с Welcome Balkan Car Varna. Автомобилът разполага с изключително много екстри, като например паркиране с контрол от дистанция, без да се налага да сте в автомобила, като това се извършва от ключа на автомобил и така, да кажем, ако сте спрели някъде и изведнъж е спряла супер близко до вас някоя друга кола, не можете да отворите шофьорската врата, много лесно можете с ключа просто да изкарате автомобила напред и да се влезете напълно спокойно в BMW-то. Разполага също така с алармена система, интелигентно активно управление, завиващ заден мост, който също помага за вашето шофиране и е една екстра, която не много автомобили имат. Контрол на налягането в гумите, електрически багажник, активна защита на пешеходци, която ще увеличи много повече вашето безопасно пребиваване на пътищата. Автомобилът разполага с няколко режима: еко режим, комфортен режим и спортен режим. Има тракшен контрол, колата е автоматик, 400 коня, контрол над налягането на гумите, въздушно окачване с автоматично ниво на регулация, вакуум на вратите и на багажника, атермични двойни стъкла, лазерни светлини, асистент за дълги светлини, LED фарове за мъгла, система за почистване на фаровете, камери за сигурност, камери за централно и обратно виждане, камери птичи поглед, навигация и така нататък. Като цяло няма екстра, за която може да се сетите, която автомобилът да я няма. Наистина разполага с всичко нужно за едно много приятно, много луксозно и много улеснено пътуване. Имате и централна конзола, откъдето се управлява и самият автомобил. Нещо, което е много интересно също така за автомобила, е, че той разполага с новата технология на BMW – карбоново ядро. Целта на тази нова техника за конструиране на шасито на BMW е чрез въглеродни влакна да се улекоти самият автомобил, но също така да се придаде и допълнителна твърдост в ключови части на структурата. За да подпомогне максимално управлението, BMW е съсредоточил усилията си за улекотяване на центъра на тежестта на автомобила, поддържайки възможно най-малко маса високо и концентрирайки по-тежките компоненти възможно най-ниско. Прости думи, колата става много по-безопасна и едновременно много по-лека. На задната седалка също ви очаква изключително голям комфорт. Имате и медиа, на която може да гледате филми, видеа, музика. Имате и един таблет, който се намира точно по средата, с който може да управлявате абсолютно всичко в автомобила, така както от централната конзола. Таблета може да се маха от поставката, да си го вземете в ръка, както ви е удобно, и да управлявате всичко по автомобила от задната седалка. Автомобилът разполага и с head-up дисплей. Багажникът е изключително голям, изключително удобен, за да подбере багажа на цялото семейство. Нека да видим какво се крие под капака. Тук ни очаква двигател 400 конски сили BMW M Performance с 3 турбини. Автомобилът е нов внос от Италия, регион Тоскана, на 147 000 км, напълно доказуеми, напълно проследяеми, с сервизна история, и колата преди това е имала само един собственик. Можете да намерите обява за автомобила на сайта на Балкан Кар Варна, на нашата Facebook страница и на нашите обяви в Mobile и Cars.bg. Автосалон Балкан Кар Варна се намира в град Варна, булевард Цар Освободител 548. Това е точно на светофарът под Джамбо. Можете да заповядате и тук да видите този автомобил на място. Абонирайте се за нашия канал, за да виждате още подобни интересни ревюта и предложения за автомобили.